Кажете защо сте тук? Ми на концерт. Харесва ми Янка Рупка, ми добре пей. Това ни харесва, народната музика. Това е българска, истинското българско. Това ни харесва. Много ми харесва, защото си е нашанска певица. От този край сме. Кой край сте? От Средец е моя съпруг. Аз съм от Звездец, от Малкотърновския край. Това са певците на нашия роден край. Идвам, защото ми е приятно да слушам странянските песни за това. И харесвам Янка Рупкина, пее хубаво, мъже от моето село, село Гавър, а тя е от Богданово. На 18 години дойде в нашето село, познавам лично. Магия и реалност, мелодия и доброта. Тази вечер време и пространство ще се слеят в едно, за да усетим нея, невероятната българска песен, лицето на световно известната народна Янка Рупкина. За мен 50 години на сцена са много нещо, защото в тези години съм записала най-хубавите си песни, като текст и като мелодии. И то много трябва да се говори за тези 50 години, а пък да не говорим и за филмите, които имам у нас и в чужбина. Два дена бяхте удостоени със званието почетен гражданин на Средец. Благодаря много. Аз чух съобщението. Така. Но ще ни връчат наградите, точно не знам датата. Така? Да, добре. Така че искам да благодаря за тази награда също на община Средец, на кмета лично, на неговите хора, които работят там, защото аз мисля, че ние сме се заслужили тази награда. Нека да спомена, че години наред ние с Калинка Сгурова сме идвали на поканите на Грудовци, да, на Божура при Янчо Патриков, който е един много голям наш приятел. Той също беше удостоен с това звание. Да, ще му честите лично и искам да му благодаря лично от мое име. Нека да чуе цяла България. Това е един много голям спортист странджански. Така и също той кани всички народни изпълнители, от млади до стари, спортисти също, които правят борби в нашия край и продължава традицията на странджанския край. Наближава празника на града. Говори се, че вие също ще вземете дейно участие с концерт. Да, разбира се, аз ще дойда с удоволствие, ще отида, ще пея на хората от сърце. Ако трябва да пеем, ще пеем. Вие сте от село Богданово, ходите ли често там? Често си ходя и с моя братовчет, кмета на село Богданово, господин Пеев. Чакаме, скоро време пък чакаме. Така, си ходя, побяваме си на високата къща, защото аз имам песени за къщата ми е на високо бърдо. Аз съм родена в една малка дъщина къща, която много ми потискаше, тавана ми потискаше като малка. Съм помолила баща ми да ми направи къща на най-високото място, за да гледам от високо и да пея на широко, защото много обичам свободата.
искам да бъда свободна и той ми е послушал, но не си дадох сметка, защото съм била много малка. 6-7 години съм била, когато съм поискала това. И ако има друг свят, да ми прости за това, че когато го попитах: татко, какво ти беше най-трудно в старините, той каза: да изкачвам този висок баир. Но аз съм щастлив, казва, съм щастлив, казва, че изпълних твоето желание, изпълних твоята мечта и съм радостен, че стана голяма певица, макар че много нарядко те виждахме. Майка ми и баща ми тъгуваха за мене. На кметовете, на организаторите и да пожелая на всички и на всички вас, които сте тук и които ги няма у нас и по света, много здраве!